Здравейте! Днес се намираме пред базата на Нова идея 1, за да ви представим нашия помощник в остъкляването, робот за остъкляване Robi 420. Както се подразбира от името, може да носи стъклопакети с тежест до 420 кг. Стрелата на този робот е 2,70 м. Другия голям плюс на този робот е компактните му размери. Минава през врати с широчина 80 см. А съвсем скоро очакваме да пристигне при нас и новото ни попълнение. Това е мини кран Kramik 1500. Той носи тежести до тон и половина. Стрелата е дълга 10 метра с чупещо рамо. С него ще можем да посрещаме много по-големи предизвикателства.